Долу в далечината се вижда и връх Вежен. Ето ни на връх Амбарица, или познат още като връх Левски, 2166 метра. Пред нас е малка Амбарица, връх Купена, кръстците, далечината, първенецът на Стара планина, връх Ботев. Заслон Амбарица побира трима човека. Ето и навръх малка Амбарица. Връх Купена. Към него сме се насочили. Красавец! Silly you, where are you going? You don't need to leave. Check yourself, your thoughts are showing what's up your sleeve. Silly you, who are you fooling? It's all clear. With you in mind.
Ето ни навръх малък купен. Купена, идваме. Ето ни навръх купена 2168 метра.